Окръжната прокуратура в Смолян не привляква като обвиняем хасковлията с инициали АМ на 48 години. На 8 януари в медицинска лаборатория в курортен комплекс Пампорово той неправомерно добавил данни за наличие на антитела срещу COVID в информационната система на Министерството на здравеопазването на Република България, като деянието е извършено срещу критична инфраструктура на страната. Обвиняемият е бил задържан в курортния комплекс от полицейски служители. Тази лаборатория е регистрирана в София, по софийски адреси. Има филиали и на други места в страната, на Пампорово също. Непосредствено след като лицето получи 300 лева за да издаде сертификат, който не е по медицинския стандарт, след като взе парите човека, беше задържан. Лабораторията не е била регистрирана в РЗИ и Смолян и на практика е работила незаконно. За фалшиви зелени сертификати знаем, чували сме и това, което е в компетенциите на регионалната здравна инспекция при установяване на данни за нарушения и издаване на документ с фалшиво съдържание, да сезира прокуратурата. Установено е, че АМ е работил в лабораторията на граждански договор. Предстои окръжната прокуратура в Смолян да прецени необходимост за внасяне на искане за вземане за мярка на неотклонение, задържане под стража спрямо обвиняемия.